Полудер, архимагиосник от облак 7 на Мамарандия. Търсихте с векове избрани. Ти си Боби Простички, нали? Това някаква обида ли е моето име? Това не е важно. Светът е в опасност. Древната тиква мага се е събудила и иска да унищожи вселената с гигантски патладжан. Само ти, избрани, можеш да я спасиш. Абе ти... да не си някой от онази нова секта за биопродукцията? Не, папа, ти си пророкуваният герой, носителят на лъжицата на съдбата. Аз имам лъжица. Ама е подарък от баба. Доста е специално. Да, това е тя. Супер лъжицата. Древен артефакт, изкован от супа на дракон. Ти пил ли си нещо? Ако не дойде с мен, Мамарандия ще се сърди и света ще се напълни с тиквени зомбета. И лъжицата ти, и лютеницата ти ще се вкиснат. Добре, последното беше лично. Но да те попитам, там има ли интернет? Имаме магичен нет. Работи с викове и гълъби. О, братле, добре. Айде да видим тогава тикомагиосниците. Само да си взема телефона, да сложи едни гащи и можеш да тръгваме. Да започваме пътешествието! Да започваме пътешествието! За съжаление, май ми е паднала батерията. Това е жезъл малко е стар. Нямаш нещо като зарядно? А? Батерията на порталния жезъл е паднала и ми трябва някакъв вид зарядно USB тип C. Нямам, имам само четка за обувки, ако ти върши работа. Еми, ще ходим с рейса до портала тогава. А има ли там мазни банички? Само ако оцелеем и да не забравим лъжицата на съдбата.